когато моята първа учителка го донесе в класната стая. Тогава научих, че чичкото, долновия поглед и големите му стати бил учител, учен, търговец. За нас, децата, а и за големите, написал малка книжка, която събрал различни знания за човека, растенията, животните, света. Наричали я рибен буквар, защото на корицата е имало делфинче. Виждала съм делфини в делфинариума във Варна. Обичам ги. Те са приятели на човека. Случайно ли големият котленец е поставил на своята книга делфини? Може би това е неговото послание, че винаги ще бъде наш приятел, че трябва да ценим приятелството. Вярвам, че неговите добри съвети и умни ответи са израз на желанието му хората да се обичат и да си помагат. Доктор Петър Берон е бил дете като нас. Понякога се питам, защо това чудно момче с златни ръце на майстора Баджия не се е задоволило с ножицата и иглата. Тясна ли е била забудния му ум, мрачната работилница, да не е искало да продължи семейния занаят? Как бих искала да имам неговата страст към книгите, към далечните простори? Очудващо е и вълнението му за съдбата на българите от родината. Много рано той разбира, че ще им бъде полезен не с меча, а с перото, и тръгва по пътя на науката към големите градове. Получава енциклопедични познания, поддържа връзки с сънародници, подпомага ги. Въпреки че сам казва, никога не се обръща назад, той не забравя родината си и се гордее, че е българин. Как иска всички деца да бъдат равни, да се учат на български език в български училища. Не случайно завещава цялото си наследство на учебното дело в България. Това е достатъчно. Животът му да бъде пример за поколенията, а името му – гордост. Bye.
звание майстор на хоровете от Центъра по музика град Тесалоники, Гърция, 1992 година. Златни медали и звание първенец от 7-я републикански фестивал с духов оркестър на сол доктор Петър Берон. Сребърни и бронзови медали от 6-я републикански фестивал с училищен детски хор на сол доктор Петър Берон. Почетен медал от 6-я републикански фестивал 1984 година. Грамоти и отличия от Окръжен съвет за култура Плевен. Диплом от Централния комитет на 7-я републикански фестивал. Грамоти и отличия от община Червен бряг, от министъра на културата и от директора на СОУ доктор Петър Берон. Уважаеми госпожи, маестро Тошко Александров! Доктор Петър Берон има патент при посрещането и изпращането на своите учители. Вие го показахте и сега, защото господин Александров го заслужава. Заслужават го и пенсионерите учители, защото в СОУ доктор Петър Берон няма бивши учители. Пенсионери, настоящи и бъдещи, ние сме голямото семейство на СОУ доктор Петър Берон, което чертае летописа и пише историята на най-голямото училище, нашата община. Гости, скъпи учители, драги ученици. Има хора, чието дела се превръщат символ на висините, до които се издига един народ. Те се почитат като светци и децата научават имената им от най-ранна възраст. Дълга е върлицата от имена, чиято светлина крести не само героичното ни минало, но и озарява пътя на поколението. Годините не само, че не загасиха тази светлина, но я разпалиха още по-ярко. Нима ще помръкне някога славата на основателя на българската държава Исперих, на фалконосеца на златния век на българската княжнина Симеон, на крилатата конница на Шишман. Ще заглъхнат ли някога родолюбивите слова на Паисий, огненият завет на Левски, великата любов и омраза на Ботев? Те, знаните и незнаните, наистина са безчет, но след Паисий Хилендарски едва ли би могъл да се изтъкне друг, който да е сторил повече за духовното пробуждение на българския народ от неговия гениален приемник – котленецът Петър Берон, нашият любим патрон. Днес ние възпитаниците на Средно общо образователно училище доктор Петър Берон свеждаме глави за почет и преклонение пред този апостол на нашия просвещенски век, на този радетел за народни празнини и просвета, за изява на свободния човешки дух, за всестранен възход, народ и родина. Знак на признателност към нашия патрон поднасяме най-хубавото от себе си. Същият медик, химик, биолог, философ и небесен физик се ражда в Котел. Майчините скути на Стара планина. Маят Балканче е потресен, като сравнява мрачината и застоя на живота в родния си край, буйния идеен кипеш, свободните земи. Той вижда как стремително се развива науката и в сърцето му план възражда и той нещо да стори за народ. За този народ, понесъл законни страдания, той отдава всичките си сили и енергия. За народа, за България! Макар да нямаме вина, да обичта към българското знаме, към българския слънчев чернозем. Родили сме се българи и няма рождената си кръв да отречем. И българи съм, не заради твоята слава и твоите подвиги и твоята брана сила, а за той, че съм безсилен да забравя
за ослепените бойци на Самуила. Аз за тая земя се сражавах, моето тяло в окопа я кри. Всеки свят, всеки хълм отстоявах с карабина, омраза и стих.
канджи и йогу. Хубава яна на турска вяра. Море во и водо, глава си давам, яна не давам на турска вяра. Отчакваха му и двете ръце, да пак го питат и го разпитват. Даваш ли? Даваш, доканджи и йогу. Хубава яна на турска вяра. Море во и водо, глава си давам, яна не давам на турска вяра. Отчакваха му и двете нозе. Чуто, видяно и преживяно със сърце, изтъкана от нежност и обич към земята, към родината, към майката и любимата, към всичко това, което отличава човека от вяра и камъка, е намерил и създал едно велико чудо. Художественото слово. Художествените слови са такива скъпоценни камъни, каквито блищукат само на небето.